Здравейте хора, и вече сме шести ден от нашата екскурзия в Италия. Още малко и се връщаме. Сега сме тук в един магазин за дрехи. Разглеждаме и чанти, тук има също. Има лилави, розови, само за дамите, които обичат лилави и розово. Този магазин е за тях. Да ви кажа, ние почти обиколихме сега на улица. Сега е 11:50, в България 12:50 и имаме още 2 часа за разглеждане. Точно сега обикаляме магазините да разгледаме малко. Ако нещо ни хареса, си вземем примерно. Защото сега търсим за мен късига ще си купим, защото си бях купила една тениска от Амалфи и сега търсим късигащи точно да ми отиват и да ми стават естествено за размер. Като гледам в този магазин, тук не намираме късигащи. Тук има някакви ризи. Ето някакви ризи има тук. Има, ето вижте тази рокличка, тук е хубава. Някаква рокличка. Има и някакви тук чанти. Видяхте като ето. Ето е отгоре, ето е отдолу. Там сърце много яка. Направо си е. Излизаме от този магазин и ще ходим към някакъв следващ магазин. Излизаме. Сега ще ходим тук надолу, да видим и още няколко магазинчета. Повечето ги видяхме вече. Някои още не сме да сме и влизали изобщо в тях. Да ги видим и тях и отиваме после към една друга улица, търговска, където продават някакви неща. Така. Искам да ви покажа едно нещо. Гледайте какво става. Луди. Тралала. Тук направо хората си играят за едно тук в тия магазини. Купуват си неща, после играят. Купуват и играят. Не знам какво става тук. Влизаме в магазин Тезенис. Ако не го знаете, ви го казвам сега. И да видим какво има. Пак нищо не си харесахме от този магазин. Сега пак се връщаме надолу. И да видим още няколко магазинчета. И така. Сега влезахме тук в нещо като замъка и нещо като... Не знам как да го кажа, но... Тук ще има магазин, но искам да ви покажа едно нещо. Едно много яко нещо е сега след малко. Хора, много народ има и там отзад зад мене и не можах да ви покажа зодиите. Я напишете долу в коментарите коя зодия сте. Сега ще влезем след малко в един магазин за шоколад, дето мама много иска. И да видим какво има там. И така. Тази улица сега пак се върнахме, по която бяхме минали. И си бяхме купили доста неща от тук. И сега пак се разхождаме поне да видим какво има все пак още. Ако още не сме разгледали поне нещо. Да видим какво има. Това беше част първа. Ще се видим направо в част втора, където вече е станало 1 часа. Или не знам точно в колко. Но пак ще някъде тук в Наполи. И чао до втора част. Така, вече сме към втора част на 6-ти ден. И искам да познаете къде съм точно. Сега ще ви дам малко подсказка. Така. Ето видяхте, ето в ляво зеленото. Подсказах ви малко доста, но напишете долу в коментарите къде сме. След 5, 4, 3, 2, 1, край. Ние сме в Starbucks и ядеме. Тук аз трябва да си доям сандвич. И понеже съм започнала с ръката, която държа в камерата, гледайте. Много е вкусен. Сега мама е до тоалета. Така. Сега съм до тоалетна. Слизаме от тоалетната. Да си доям сандвича, който ми стана съвсем малко. Мама тук нещо прави, тук гримира се нещо. Аз сега е време да си доям сандвича.
Много е вкусен. Ако обичате домати моцарела сандвича за вас. За първи път съм в Starbucks и си взимам само храна, шейк много не исках. Да, и за да опитам, може би ще ми е гадно. Така, остана ми още малко. Купих си 2 гривнички, като която едната ще е под най-добрата ми приятелка, но няма да ви издам името. А другото ще си остане за мен. Ако сте напишете долу в коментарите коя гривна ще подарявам. И аз съм почти готова с сандвича, още малко ми остава. Деца вика, изчезваме от тука. Последни 2 хапки и съм готова. Още една хапка и съм готова. И сега последната хапка. Или предпоследна. Край, изядох вече. Малко вода. Първо, все едно ви изглежда, че е минерална, след това ви става сладка буквално. То в Италия такава е водата. Просто не знам тия таланци как издържат на сладка вода. Ние пием натурална, минерална вода в България. Не знам просто и таланци как пият такава вода. Ами това беше от втора част, как ядохме в Starbucks. И чао-чао до трета част. Юху, вече сме към трета част от ден 6. Както виждате, съм си в стаята вече. Мама е там, си почива зад мен. Не можах да ви снимам кадри от басейна и ви обещах, но нищо, както и да е. Сега, след малко ще ходим на вечеря. Точно не знам какво ще има. Ама днес си паркахме много добре. Купихме си някакви неща, но няма да ви ги показвам сега. Примерно си купихме, чушките са известни от Наполи. Сега ще ви покажа една гривничка. Купих днеска. Ето я. С формата на чушка, но е синя. Едно от други неща. И днес си купих ето това. Да, знам. На лимони. Беше супер яко. Друго, някакви магнитчета сме си купили. I love Capri, някакви други неща на Наполи. Ядохме днес, както разбрахте, Starbucks. Нямаше къде друго да ядем. И да ви кажа честно, много ми хареса ония сандвич там, който ядох. Не беше никак лош. И след 25 минути е вечерята. И сега чакаме тук в стаята. И докато не отворят и отиваме на вечеря, защото съм много гладна. Да. Ами това беше всичко от мен. Още 2 дена и си отиваме направо към България. Утре изтърпяме и Помпей. И други ден си отиваме в Италия. Ами ще се видим утре точно в Помпей. Точно до Везуви ще ви го снимам и Везуви и Помпей. И чао-чао до утре!